Ей! Почваме. Здравейте! Здравейте, казах. Аз съм Снегурин и сега ще ви покажа как се чисти сняг в София. Как вы, ребятки? Ой, так круто! Гати якото! Мале! Моля всеки да внимава. Извинете, вие купихте ли си зимните гуми? Гати якото! Мале, умирам! Ето приказка! Большой! Привет, Лейла! Как Привет! беше, гледай? Посмотри! Это зима! Зима! Привет! Все мой! Всички ли това? Всем! Всем! Я Анна. Как от? От. Какво е от? Из! Я Анна Из! is let it go. Let it go! Let it go! Can't hold it back anymore! Let it go! Let it go! Нека да се снежим дървото! Оу! Как у вас дела? Аз Мерси. просто не знам как се чувствам. Аз просто обичам снега, както всеки един човек на света. О, не! Снегурини! Навсякъде погледни! Снимай! Пак! Здравейте! Ще умреш, ще те Аз съм убия. Снегурина, това са моите приятели. Снегурини, нека да Обичам Вили. Мерси. с тях. Готови ли сте да бягаме? Давай! Шум! Е!